Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Delícia, delícia, assим вас. Добре дошъл на звездата на Феста 1, господин Петър Петров. Ще ви помоля така да кажете някои думи за вашия отбор. Ми, събрали сме млади момчета, отдавна играем заедно, горе-долу знаеме се и как ще атакуваме първото место на турнира. Точно щях да питам какви са амбициите ви. Първото място, нищо друго. Първото място, първият кръг спечелихте, сега ще играете срещу отбор, който също спечели първия кръг. Ми, ще играем на 100%. Се опитаме да победим. Кой смятате, че е основният ми фаворит за първо място? Основният ми фаворит е другия ни отбор Феста. Другият отбор Феста. Да. Как, Феста и Феста едно, какво е общото между двата отбора? Общото е на един от двата отбора са на двама братя. А, така, да. Има закачка между двамата брата. Да, в един отбор играе единия брат? Единия брат, другия брат. Добре, това е интересна закачка. Да. Какво ще правим в матча между двата отбора? Ми, ще играем футбол. А как бяха направени трансферите? Двата отбора, отдавна сме, в смисъл, едните момчета си играят за едната Феста, другите за другата. Така са си разпределени. Отдавна и така сме се разпределили просто, да. А, ясно. Да. Добре, и амбицията ви да станете първи, евентуално голмайстора, ако излъчите, смятате ли, че може да излъчите голмайстор, който да отиде на Уембли? Еми, смятаме, че един от двата отбора ще излъчи голмайстора. Да. Един от двата? Да. А защо да не е вашия? Може, да. Възможно е. Всичко е възможно в футбол. Добре, пожелавам ви късмет, както в днешната среща, така и за напред. Благодаря. Благодаря аз. До мен е Илян Николов от отбора на Могилата. Ще го помоля така да сподели неговите очаквания от днешната среща. И ми очакваме добра игра, спортменска, най-важното, и да няма контузии. Вие стартирахте с победа в първия кръг. Какви са амбициите ви в английска неделна лига Кюстендил? Играем матч за матч, каквото стане. От кога отбора сега е създаден за този турнир или по принцип играете и в други? Не, играем и на други турнири, Каменица, Ариана. В регионалните групи? Да, да. Това си ви е постоянният отбор, който си играе? Точно, да. Кой така направи селекцията на отбора? Ми, аз и Мартин. Двамата? Да. Добре, така от противника хвърлиха ръкавицата за днешната среща. Заканиха се така, че ще спечелят, разбира се, с футболни средства, нищо лошо. Очаквате голяма победа, но мога ги изненадаме. Разбира се, това е целта, да има изненади в футбола, да има нещо интересно. Благодаря, пожелавам ви късмет в днешната среща и за напред. Мерси, чао. Всичко хубаво. Скажи, а, правда, грешка.
Аре, бърже! Дета! Остане там за резерва. Ти трябва си, Ванка! Може. Ето го вправо, ето го вправо, пешок. Сам. Виж го страта. Сам. Да, Ванка, стой така, Иване. А ти викаш и кой се обърне, а? Давай! Бутай, боже! Мама човека! Нищо, айде! Сам. Мы еще
Аз съм! Ана, два, тука!
Опа! Ничего! Ничего! Ничего!
Бърка, бие! Бие, бе! Не, защо на бие? Бие, бе! Деса! Бие, бъркайте! Дайте ми лига, зак! Кво е фирмата, бако, зак? Тачка, ми е по-бра! Тачка, ми е по-бра! Още май! Зак, смърти! Подясно човека! Тук е, още ми! Остане! О, бае! О, о! Е, това е! Центъро! Да, биш! Биш! Бъри, бъри! Уме! Пешо, пешо, бъри! Мишо, браво, браво, браво! Там, кашка горе човека, пасе! Опа! Ти подбавя на тук! Браво, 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 айде! Опа, е! Абе, стане вие с мен, абе, излепте! Кога? Още! Браво, браво, давай! Морти! Браво, браво! Браво, браво! Браво! Тук не прето смеята, не вас виждам, че това човека. Браво, браво. Аре, опа. Ето го слева. Айде сега, гледа, четири човека изнасяме топката. Гава, какво сте да ви? Това е що ти кажа, Иване. Ето го слева. Ето го слева. Извади тука, тука, тука! Мамя! Браво, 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 браво! Пия! Пия, де! Браво! Е, убито вече три пъти! Пия! Чока! Браво, браво! Браво, бе! Три пъти убито вече! Пепи! Ау? Давай, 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 давай! Сашка, по-пред ми! Искате му на крак, айде! Топ, ети го вляво! Сам си, сам си, сам си! Не там, не там, не там! Сам играй, сам играй! Озай, озай, сам мърдя! Браво, браво! Ай, на мърдиш! Пешо си, пешо! Сам си, сам си, сам си! Седно, пепи! Пешко! Там, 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 браво! Бояне, бояне човека, отзад гърба, гледай! Аре, бе, зорка, бе! Идва, идва! Гледай за тебе! Гледай за тебе! Чучу! Там зриви гърката! Ваньо, ваньо! Тук е сам, отзад, браво! Сашо! Браво, Сашо, браво! Айде, обарайте скората! Ама как да вземе та? Браво! Още! Браво! Дай ми, бе! Дай ми, ми, звано! Не, бе, наче! Аде, бе! Дай! Аде! Отпускай! Саше, стедно! Има Иба! Иба! Ето го дясно, ето го дясно! Бе, стой отзад, бе! Ето го пошло, ето го пошло! Чуп, чуп, чуп! Ева, ЕМКА! ЕМКА! Горе трябваше да дай! Аааа, за... Това ли си?
Ja, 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 ja
Дата, бе! Давай! Давай!
Сам!
Там, Хуан! Хватай! Хватай! Не, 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 не
Точка.
Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Ai, delícia, delícia.